Нептун е голям бизнесмен. Нептун е чудесен икономист и знае как да те накара да си направиш реклама като продукт. Продуктът, бидейки ти. Мотива, да не бъдеш изоставен, да не бъдеш отритнат, да принадлежиш. Нептун, бидейки външна планета в астрологията, представлява силна колективна енергия, която, както останалите външни планети, рядко може да бъде впрегната за лични ползи. И конкретно е свързан с всичко неопределено. Всичко размито, всяко желание да се разтворим в група, идеал, вярване, религия и го прави посредством обаяние. Сляпото обаяние на символ, начин на живот, идеология. Обаянието на нещо, което изплува от дълбините на колектива под формата на мода. Вдъхновението за днешната тема на разговор идва основно от труда на Лиз Грин, външните планети и циклите им, астрологията на колектива, където прочетох отказ от лекция върху Нептун и как той задава модните тенденции. Тя го свързва с по-дълбоките желания на колектива, т.е. тази планета изразява модата като нещо, което колектива има нужда да изрази в настоящия момент. Модата се изразява най-често в начин на обличане, но не се ограничава до това. Тя може да бъде идеология или държание, лайфстайл, ако искате. Стига да носи силен мистичен заряд и да влияе върху ирационалното във вас, като противоположно на съзнанието, което чрез логични аргументи избира какво да следва, каква тенденция да изрази във вас самите. Всичко това е по Нептун. То е мода. То не е личен купнеж спрямо конкретното нещо. То е купнеж по това, което символизира на архетипно ниво, на първообразно ниво. Нещото, което представлява като идея, а не конкретната форма, чрез която се представя. А какво символизира то? Това да принадлежиш. Модите постоянно се сменят. Някои задържат влиянието си с години, други отмират седмици след появата си, както виждаме се случва с бързооборотно съдържание в социални мрежи, като TikTok, Instagram и така нататък. И конкретно свързани с short form content, което са кратки видеа, но ги свързва едно и също нещо. Слепия чар, който излъчват. Копнежа по изгубения рай, където няма срам и всички сме едно божествено цяло. Нека погледнем една мода по-настоящем и видим какво представлява тя в основата си. The Clean Girl Aesthetic. Чистото момиче. Цветовата координация, излишъкът на шум, излишъкът на визуален шум, минимализъм, организация, подредба. Антидот на пресвяткващия свят, изпълнен с реклами и максимализъм, с повече цветове, с всичките цветове, всичките рекламни лозунги, чиято цел е да те убедят да закупиш именно техния продукт. В свят на свръхпотребление и свръхрекламиране, бомбардиращо сетивата от всички страни, е нормално да изплува мода за целите на настоящия разговор, наречена естетика, която да отразява визуално, а и поведенчески именно обратното. Свят, който сме на практика неразделни от черните правоъгълници в джоба си по възможно най-нездравословния начин, и имаме достъп до всички изображения, всички слова, всички видеа, всичката мултимедия, на която света някога е ставал свидетел, ние се изморяваме. Мозъкът ни е изморен от свръхстимулация. Допаминовите ни рецептори са изпържени и гарнирани с картофи. Тук нищо ново не казвам, това всеки го знае. И всеки е ставал свидетел на това нещо. Включително в себе си и навън. Загубили сме контрол върху екранното време. Поглъщаме съдържание, сякаш е живителен планински въздух. И от едно 30 секундно видео на следващото, после 15 секундно, после 10, после не съумяваме да си задържим вниманието дори върху това. Така че продължаваме да скролваме до безкрай, докато милиарди съзвездия от пиксели пребляскват пред очите ни. Ние, хората, ние индивидът, ние консуматорът, ние изгубили контрол върху себе си. И подобно на удавник за сламка, се хващаме за нещо. Моля ви, каквото и да е, дайте ми нещо, просто колкото и да не се чувствам сякаш губя себе си. Сякаш не мога да контролирам ръцете си, в частност палеца си, който прави едно и също фантомно движение, дори телефон да не съм хванал. И колективът ми дава. Понеже умората е повсеместна
изплува желанието за визуална организация. Everything has to be curated at all times. Всичко е под контрол. Аз не нося тежък грим. Дрехите ми са в земни цветове. Домът ми изглежда като каталог на Ikea, пия лати със сметана, той е в същата цветова гама като туалета ми днес. Разкали, радо са очите. Желанието, което колективната мода на чистото момиче, също бежовите мами или бейдж мам естетик, изразява освен желанието за контрол върху себе си, на първо място, последствие върху околната среда, е всъщност желанието за по-малко персонализация. Ясно е, че социалните мрежи и сайтовете работят чрез алгоритми, а това всичкото, за да достигне до теб възможно най-персонализираното съдържание, най-идеалният продукт, този, който може да разреши всички твои проблеми, този, който може да оправи целият ти живот. Естествено, в рекламата няма проблем, който да не бъде разрешим чрез продукт. Идеалният продукт за теб. Само за теб. Само за твоите нужди. И някак си почваш да вярваш, че проблемът може да бъде решен чрез продукт. Бежовите дрехи са продукт. Латето със сметана също е продукт. Айфона с бял кълъвче и някаква финтифлюшка, която виси отстрани, също е продукт. От всички тези продукти ние, потребителя, консуматора, човекът, се създаваме бранд или още марка сами на себе си и така брандираме своята личност. Уместно създавайки от себе си следващия продукт, който може да бъде употребен от нас самите, от хората около нас. Защото той има една определена форма, той има определени характеристики, според които рекламира себе си, според които рекламираме себе си, за да не бъдем объркани с нещо друго на пазара. Но дали единствено хората, които попадат в капана на тези естетики, са единствените хора, които попадат в капана на брандинга на личността? Не. Това винаги съществува и винаги ще съществува. То може да се сведе до всеки един начин на обличане и тук ще дам само няколко примера, които са от съвремието. От бързото съвремие, което се променя с скоростта на светлината и може би в следващата минута въобще няма да ги има тези неща. Въпреки че те оставят отпечатък в колективното съзнание и по някакъв начин ще бъдат помнени, докато има хора, които са участвали в създаването, популяризирането или изявяването на тези конкретни моди, естетики. Вземете Dark Academia. Вземете тъмния начин на облекло, вземете палтата, вземете полото, вземете джинси, вземете бутуши. Dark Academia. Вземете котичкор, вземете дрехите на ягодки, вземете градинарството като естетика, а не като занимание, което действително извира от вашите лични желания. Не, то е просто част от естетиката, в която се опитвате да се впишете. Вземете Trad Life, вземете Girl Boss, вземете Old Money, New Money, вземете каквото и да било, какъвто и да бъде англицизъм, вземете го. Той преобладава в пространството и той би продължил да преобладава в пространството, докато има хора, които да поддържат това нещо. Всяко едно от тези наименования носи кух заряд. То е просто наименование и не отразява динамична същност. То отразява нещо, което е изградено по кълъп. Той е система от визуални подходи. Исторически, неформално погледнато, костюма е първата реклама. Въобще. Афиш на индивида един вид. Ако си селянин, естествено няма да носиш кралски одежди, най-малкото, което не можеш да си ги позволиш. Но знаеш ли кой може да си го позволи? Ти можеш да си позволиш всичко. Ти можеш да си позволиш екстравагантни дрехи, ти можеш да си позволиш кралските одежди, за които после ще изплащаш кредит, ти можеш да си позволиш и дрипите, но те ще бъдат също част от модата, защото сега това е модерно. Дрехите подсказват принадлежност, но не както във времената, в които е било трудно като цяло да бъдеш себе си, защото принадлежиш към каста. Сега живеем в свободно общество и можем да избираме точно като какво искаме да представим себе си, точно по какъв начин искаме да брандираме себе си. Ти можеш да бъдеш каквото си поискаш,
да имитираш каквото си поискаш и когото си поискаш. Можеш да си бежала мама, коледната телха да е бяла и детето ти да не носи червено и зелено за коледните празници, защото това ти се бърка в естетиката и ти пречи и ти създава визуален шум. Можеш да си панкар с гребен в цветовете на дъгата и подрънкващи вериги. Може да си готичар с черните дрехи, тежките кубинки. Може да си скинар с черните дрехи и тежките кубинки. Загърни шалчето около врата си. Да. И виждам, че се интересуваш от изкуство, от дизайн. Обожаваш да ходиш по галерии и театрални представления. Виждам го. Виждам визията ти. Какво стои за тая визия? Свали костюма, господин бизнесмен. Свали го. Сваляш костюма и ставаш чисто и просто човек. Вече не принадлежиш към група по твой избор. Не притежаваш отличителните им външни белези и си чисто и просто болезнено ти. И тук идва кризата на идентичността. Кой съм аз без костюма? Кой съм аз без филтър върху поведението? След като толкова много се старая да бъда някого другиго. След като толкова много се старая да се побера в един кълъп, който не ми е по мярка. И, драги приятели и съмишленици, всичко това е по Нептун. Той иска да следвате модата. Той иска да следвате стереотипа. Той иска да се брандирате в рейвър или земеделец. И го прави за ваше добро. За да можете все пак да принадлежите някъде към някаква група хора, за да не бъдете изключен от социума и да имате, доколкото може, ясна предназначеност. Да, той изглежда по този начин, съответно еди си какъв. Познато ми. Така се избягва досадни въпроси от рода на с какво се занимаваш, какви са твоите интереси, понеже клъп е излят по мярка. Не по вашата, но по мярка, която е достатъчна да сигнализира каква е оригиналната идея зад тази отливка. Така по-лесно намираме един друг по интереси и избягваме търканията около намирането на себе подобни. Но... Ако нормата е подражание, дали истински бихме могли да намерим съмишленици? Ако повсеместно сме се свели до продукт, къде отива личността и въобще има ли място за нея? В модата, визирайки модерното, няма нищо лошо само по себе си. То е просто феномен. То е явление, което е факт. И все пак заставя един от най-важните въпроси. Най-важните човешки въпроси. Кой съм аз наистина? Какво съм готов да пожертвам, за да бъда вписан в каталога на социалната принадлежност, графа по мой избор, забележете. Защото селянина в средновековието няма избора, който ние имаме. Той изглежда по един и същ начин, защото е член на определена каста. По-лесно ли ми е да смажа своята индивидуалност за сметка на нейна демоверсия, която въпреки всичко поне бегло наподобява истинското ми същество? А защо ме е по-лесно така? Доколкото Нептун отговаря за принадлежността и разтварянето на аза, което може да намерите във всеки един учебник по астрология като определение, отлично представени от отговорността за усвояване на последната мода качества, толкова отговаря и за фанатизма. Първо, естествено би изплувала асоциацията за религиозен фанатизъм, защото религията също може да бъде мода. Влезте в коя да е социална мрежа с бързооборотно съдържание и потърсите която и да е религия. Всичко може да бъде естетика, всичко може да бъде сведено до символ, всичко може да бъде сведено до нещо, което подражава на друго нещо. И не е легитимна вяра. Това пряко се свързва с планетата Нептун. А Нептун сам по себе си е неуловим и така прави понятията, свързани с него, способни да приемат всякаква форма. Фанатизмът може да бъде свързан с върховото пазене, което още бихме нарекли в нашата съвременна поп-култура gatekeeping, на определена субкултура или начин на живот, който е превърнат в мода, или върховото заклеймяване на всеки, който е извън групата. Извън групата, която е извън колективното желание, извън колективния блян. Аз не мога да дам решение на никакъв проблем и не смятам, че модата сама по себе си е проблем.
Нептун също не иска да решава проблеми. Той иска да бъде в безопасност, иска да се чувства в безопасност, въпреки че може наистина да не е. И да върви през живота с възможно най-малко съпротивление. Иска да съществува необезпокояван в унисон с колективната реалност. Но ние като човеци сме поставени в един свят, изпълнен с съприкосновения. Рано или късно ще се наложи да бъдем обезпокоени. Дали от вечно сменящите се тенденции, когато стайлингът, който сме възприели за наша същност, неизменно се промени. И тази мода, която ние сме възприели за наша същност, биде подменена. Да си поставим въпрос относно принадлежността и доколко искаме да запазим автономност от групата, извадка на колектива. Нептун не обича да отговаря на въпроси. Той е безмолвен океан. Той е планета в астрологична система. Той е символ на нещо. Също както модата е символ на нещо, също както колективните течения са символ на нещо по-голямо, на нещо, което колектива изисква в този момент да бъде проявено в света, като негова лична потребност. А символът в действие е човекът. Затова и сам човек ще се наложи да дава отговорите. Планетата не може да ти отговори. Планетата не е виновна. Не. Нептун не е виновен за това, че ти си възприел една модна тенденция твърде навътре. Нептун не е виновен за това, че не можеш да намериш себе си в свят, който чисто и просто е така устроен, защото това е настоящата потребност, че да не можеш да намериш себе си толкова лесно. Това са едни символи, те са едни психични динамики, които съществуват във всеки един от нас, които в някакъв момент се проявяват и ние единствено носим отговорността как да ги развием, как да ги интегрираме в живота си. Ти си единствения, който може да си отговори на въпроса. Какво е тенденцията? Следвам ли я? Защо я следвам? Осъзнат ли съм? Неосъзнат ли съм? Отговори на Нептуновите въпроси, защото планетата си е там. И тя представя психичен заряд, който е заложен в теб. Но не може директно да ти даде отговор и не може да бъде обвинявано. Защото няма вина. Има само въпроси. Има само явления. И никой не е виновен, че явленията се случват извън нашия контрол.